Казвам се Ива Сиракова от Кюстендил. Това е съпругът ми Кирил Сираков и нашата сбъдната 10-годишна мечта малкия Кики. Разбрахме, че имаме трудности с зачеването. След една година опити, неуспешни, се оказа, че и двете ми тръби са запушени и се налага да бъдат премахнати оперативно. И единствения шанс да имаме дете остана инвитро процедурата. Тогава започнахме опити, които продължиха 10 години. Минахме през какви ли не изпитания. Преди да се срещна с доктор Шевкетова и да дойда в инвитро център Токуда, имам 8 неуспешни опита инвитро. Нещата реално се случват на 9-я опит с доктор Шевкетова, благодарение на нейния подход, индивидуален подход и това приятелско и топло отношение. На колко стана? На една? Леле, колко си голям. Да. Много хора са ме питали, боли ли инвитро процедурата. Не боли, особено когато си в ръцете на такива хора, професионалисти. Никога няма да забравя думите на ембриолога, когато се цари една пълна тишина, преди да ти поставят ембриона, един така много вълнуващ момент. Когато той отвори прозорчето и подаде на доктор Шевкетова ембриона, оттам само се чуха едни думи, изпълнени с увереност, успех. Успех и наистина бях сигурна, че е успех, че вече съм, едва ли не вече съм бременна и имам дете. Когато имаме подобни пациенти, които идват с многократно неуспешни опити преди това, е много важно целият опит да се обърне наопаки, т.е. да се почне от самото начало, да се погледне на тези пациенти като пациенти, които едва ли не правят първи опит, за да не се пропусне някое изследване, което в забързаните предишни опити би могло да бъде пропуснато. Така че при нея общо взето наистина започнахме от нулата, пуснахме си изследвания, които имат отношение както към имплантацията, така и към износване на една нормална бременност. Направихме допълнителни изследвания и всъщност след това пристъпихме към нова процедура. Бременността ми мина много леко, без никакви физически неразположения. До последния ден, до преди раждането, си бях напълно на крака и изпълнена с настроение и с едно приятно очакване от срещата с детето ми. Самото раждане избрахме с мъжа ми естествено Токуда. Той каза, ние тук имахме късмет, тук успяхме, оставаме тук до края. Избрах да рода при доктор Апостолова. Страшно топло отношение на всички хора и семейства, които преминават в момента през дългия път, наречен инвитро. Искам да им пожелая да не се отказват никога за нищо на света. Винаги си струва, когато разбереш, че си бременен и гушнеш детето си в ръцете, си струва всичко и всичко се забравя. Подкрепяйте се, обичайте се и вярвайте в лекарите, защото те знаят какво правят наистина. В целия екип. Вярвайте в екипа, който прави това с пълно доверие. Ако подходите, ще постигнете успех. Добре, страхотно. Да, целувки даваме и на тебе, и на мама.